Датата, която преобръща целият живот на Георги Георгиев от Гоцеделчевското село Борово, 18 октомври 2013 година, е белязана с тежка катастрофа, в която по чудо 19-годишният тогава Георги остава жив. Имах сериозни счупвания на крака и на шията. И от тогава имам сериозни последици. Не мога да ходя хубаво. Хора само с проходилка. Георги работи в Германия. Връща се. На летището го чакат близки. Всички се радват на срещата и до тук с щастливите моменти. По пътя се случва необратимото. Колата полита в пропаст. Наблюдатели на инцидента смятали трите деца в автомобила за мъртви. Следват лечение, ежедневна рехабилитация и години борба. Всеки ден правя по 1 километър хоря. Други упражнения правиш ли? Правя се тук вкъщи, имам така шведска стена. Днес Георги отново гледа с надежда. Възвръща я след среща с млад лекар. Бяхме при един доктор сега в София, Джихан Абазович. И той ми даде големи надежди, че може да стане това, да се оправя. Други доктори, те искаха да ми заковят отдолу глезените на 90 градуса. Бях при друг доктор в Пловдив, той искаше да ми удължава ахилеса. Предстои ти нова операция ли с стволови клетки? Да, с стволови клетки, която ще бъде в Нови Сад, Сърбия. 15 000 евро струва. Това ли е крайната окончателна сума, която трябва да бъде събрана? Това е само процедурата за стволовите клетки. 15 000 евро. Отделно има 3 седмици рехабилитация от 30 до 50 евро на ден и там всичко се заплаща, хотели, спане, за всичко. Пресметнал ли си каква е крайната сума, която е необходима? Около 35-40 хиляди някъде. Говорим за евро или за лева? Лева. Сумата е не посилна за нас. И ще помоля хората тук от нашия край и не само да ми помогнат. Благородно вярва Георги и прави планове за бъдещето. Аз съм млад човек и имам много планове. С моята годиница да се омъжим, да се венчаваме, да си имаме дете. Ако мечтите му са докоснали нещо у нас, можем да му помогнем. С общи усилия можем да променим живота на Георги и той да се изправи на крака. Кутии за дарения са поставени в град Гоцеделчев, а дарителската сметка виждате изписана на вашите екрани. Титуляр на сметката е Георги Георгиев.